Силата на AI не е в ChatGPT и ако мислиш така грешиш. Какво правиш ти? Питаш ChatGPT нещо, получаваш отговор и копипействаш. Чакай да ти покажа какво правя аз. Скролвам си в Twitter и виждам новина за новия Grok 4.2. Бирам адреса на новината и я давам на моя AI агент. Като му казвам, планувай го за 7:30 сутринта, използвай видеото от поста, за блога ще трябва да генерираш снимка. Тук вече ми е генерирал за Facebook съдържанието, за Instagram съдържанието, за Threads, генерирал ми е снимка за блога. 2 минути по-късно Facebook, Instagram на Threads, блог, публикувано, пратил ми е линк, натискам на линка, виждам блог поста. Ето как изглежда и блога в Instagram. Истинската сила на AI е, когато го накараш да изпълнява поредица от задачи без теб. Чат-ботове като ChatGPT и Gemini са полезни, но само за единични задачи. Но ако искаш наистина да извлечеш полза от изкуствения интелект, то ти трябва да автоматизираш процеси, а не една задача. Стойността е в автоматизацията, да си освободиш време, което да инвестираш в по-важни неща, вместо да правиш повтарящи се процеси постоянно.